Всички сме чували за онази диета и онези хапчета, нали? Онези, които решават всичките ни проблеми в рамките на седмици. Чували сме, но не сме ги намирали. Аз реших да се разровя и да ги намеря за вас. Съставих план за действие и тръгнах да ги търся. Търсейки осъзнах нещо. Свикнали сме да търсим лесното и магическото, но въпреки това не спрях да търся, бях решен да намеря тайната само заради вас. В крайна сметка я открих и тя не беше по-различна от това, което проповядвам от години. Здравейте, приятели, и добре дошли в епизод 3. Днес ще си говорим малко повече за храна и по-точно храната за спортисти. Ще ви обясня основите на храненето, няколко препоръки ще ви дам, ще ви обясня как се храня аз в момента според целите си, защото е много важно да се храним според целите си. Така че останете до края на видеото, за да разберете доста интересни неща. Тема номер 1, която ще захвана, е пълноценното хранене при спортисти. Защо казвам при спортисти? Защото храната при спортисти е малко по-специфична. Имаме изключително голяма нужда от нея, не че всеки останал човек няма, но при спортистите е основният фактор за развиване на една добре балансирана и хубава физика. Ще започна естествено от основните макронутриенти, които са белтъчини, въглехидрати и мазнини, като много набързо и много отгоре-отгоре ще ви разкажа за какво служат и ще ви дам леки препоръки за тях. Ще започнем с белтъчините. Както знаете, белтъчините са основният източник за изграждане на всяка една тъкан в нашето тяло. Тях може да ги намерим в всякакви животински продукти, в доста растителни продукти, в яйца, риба, млечни продукти и всякакви такива неща. Лично аз цял живот съм ял месо, така че бих препоръчал да ги набавяте от животинските продукти, но естествено избора си остава само и единствено ваш. Абсолютно задължително е да консумираме белтъчини във всяко едно хранене. Ако сме спортисти, това е задължително. Всеки един човек се нуждае от тях, както казах, но при спортистите просто не можем да се измъкнем от тях. Препоръки, които бих дал с спортисти, за активно спортуващи и напреднали, от 1,5 може да стигне до 3 грама протеин на телесно тегло. Като, разбира се, абсолютно не ви препоръчвам да започнете от супер големи дозажи, може да започнете от 1,5, постепенно да увеличавате, когато като гледате и слушате тялото си и виждате резултатите за вас.
Аз лично ги държа между 2,5, стигал съм до 3, стигал съм до 4, но това е изключително строго индивидуално, така че нали препоръчвам да започнете с големи дози протеин. Започнете от малко, постепенно увеличавайте. Гледайте да имате протеин в всяко едно хранене. Следващият макронутриент, който ще изберем и ще говорим за него, са въглехидратите. Както всички знаем, въглехидратите са основен източник на енергия. Сега ще ви кажа малко детайли за тях. Те са основен източник на енергия поради простата причина, че са супер лесно смилаеми от тялото и тялото ги предпочита като източник на енергия. Мазнините също са страхотен източник на енергия, но са доста по-сложни като структура и на тялото му трябва по-различна фаза, за да може да започне да ги обработва. Следователно, тялото взима източника на енергия, който се разгражда по-лесно и по-бързо от тялото, именно въглехидратите, за да ги използва за бърза енергия. Следователно, ако имате силови тренировки, ако сте бодибилдър, ако сте спринтьор или нещо подобно, в което ви трябва да се напрягате в рамките на час, имате почивки и така нататък, имате кратки, тежки натоварвания, тогава трябва да наблегнете на въглехидратите като основен енергоисточник. Също така те са много богати на фибри, макро- и микроелементи, които помагат за вашето по-добро здравословно състояние. Въглехидратите аз лично ги запълвам с остатъка от калориите, които ми останат, когато сметна белтъчините и мазнините. Следователно, нека минем към мазнините. Мазнините, както знаем, са изключително важни за хормоналния баланс на тялото, за мозъчната функция и не трябва никога да ги изключваме изцяло от менюто ни. Мазнините също, както казах, са много добър енергиен източник, но при много различни ситуации. Аз лично ви препоръчвам да държите мазнините си между 20 и 30% от общия ви калориен прием, следователно останалите калории, които сте си пресметнали, да ги запълните с въглехидрати. Ако сте бодибилдър, силов атлет и така нататък, такъв тип спортове. Ако обаче сте маратонец, тренирате, може би, кондиционни тренировки, тренирате за някакъв маратон, тичате на дълги разстояния, карате колело на дълги разстояния, натоварването ви е изключително дълго или сте пловец, мазнините може би биха били по-добър източник на енергия за вас, отколкото въглехидратите. Поради простата причина, че те дават много дългосрочна енергия. За жените е изключително важно наистина никога да не се изключат мазнините, защото много лесно могат да станат хормонални дисбаланси. Следователно, между 20 и 30% от общия калориен прием нека бъдат от мазнини. Втората тема, която ще засегна, е да се храним според целите си. Както ви загатнах преди малко, според различните цели спортистите трябва да се хранят по различен начин. Естествено, според каквито и да са ви целите, трябва да консумирате белтъчини във всяко хранене, както ви обясних, от 1,5 до 3 може да стигнете, това вече е строго индивидуално. Въглехидратите. Ако тренирате бодибилдинг, ако тренирате силов трибой, ако тренирате, ако сте спринтьор, лекоатлет или нещо от сорта и имате къси разстояния и късо натоварване в рамките на 80-85% от вашата сила, вие трябва да наблягате на въглехидратите, защото на вас ви трябва бърза енергия, която да се обработва от организма много бързо. Въглехидратите стават на захари изключително бързо, влизат в кръвта като глюкоза, това ни дава бърза моментална енергия. Мазнините. Ако в момента сте маратонец, ако се готвите за София 100 или за нещо подобно, 5 км, 10 км тичане, бих ви препоръчал да наблегнете на мазнините. Така че обсъдихме го това нещо. Как се храня аз в момента? Както знаете, аз тренирам по доста по-различен начин, различен от бодибилдинга, следователно съм променил храната си доста. Ако трябва да съм честен, се храня малко интуитивно. Какво ще рече това? Ще рече, че когато съм гладен, ям. Когато не съм много гладен, не се насилвам да ям. Не е както при бодибилдинга да държа да бъда супер тежък, защото тренировките са ми изключително различни и когато натежа малко повече, започва да ме бъдат ставите при положение, че не съм свикнал на такъв тип натоварване. Следователно, не целя да покачвам изключително много мускулна маса, целя да бъда атлетичен и не наблягам на огромните количества храна. В дните, в които имам тичане сутрин, имам комплексна и силова тренировка вечер. Силовата част се изразява в основни базови упражнения, които са 5 по 5 методиката. Следователно не ми трябва чак толкова много голямо количество въглехидрат. В повечето случаи започвам деня си с мазнини, тичам на гладно, след което минавам към въглехидратите, които са сравнително умерени. Имам две хранения с мазнини и две хранения с въглехидрати. В дните, когато имам бодибилдинг, което е
през ден реално, наблягам повече на въглехидратите. Ставам рано, правя си овес, грис или нещо подобно, след което всяко едно хранене ми присъстват въглехидрати. Калориите ми варират от 2,5 до 3,5 според зависимост от дните. Има дни, в които съм по-гладен и хапвам повече, има дни, в които не съм чак толкова гладен и, както ви казах, храня се интуитивно, не се насилвам по абсолютно никакъв начин. Какво искам да ви кажа с това нещо? Че според зависимост от целите, трябва да напаснете вашият хранителен план, за да могат да бъдат вашите резултати дългосрочни и да постигнете това, което сте си намерили. Време е да минем към третата част на този клип, а именно да ви покажа две бързи рецепти. Едната е пирешко филе с кари, ориз, лимон, кокосово мляко, става невероятно, и един бърз шейк, който можете да си приготвите, когато бързате. Аз лично доста често го консумирам сутрин. Така че вадете листите, тетрадките, химикалките, започвайте да записвате, защото ще бъде вкусно. Това бяха рецептите за днес, много силно се надявам да са ви харесали. Ако трябва да съм честен, тази част от клипа в момента снимам вече 3 седмици след цялото заснемане на клипа, поради редица причини. И имайки в предвид времената, в които се намираме в момента, във връзка с вирусите, карантините и така нататък, най-вероятно клиповете ще бъдат малко по-различни, ще продължа да качвам клипове. Просто трябва да измисля концепция за тях. Много силно се надявам наистина рецептите да са ви харесали. И с гордост искам да ви кажа, че ако не днес, то може би до няколко дни Project Superman и дрехите ще излезнат и ще бъдат налични за закупуване. Можете да си купите с код BL10 и получавате 15% отстъпка за тях и 10% отстъпка за всичко останало на сайта. Силно се надявам да ви изкефи целият този клип, защото вложих супер много време в измисленето му, заснемането му и едитването му. Като изключим всичко останало, искам да бъдете щастливи, здрави, красиви и ви оставам да видите интрото на дрехите Project Superman. До скоро!